Здравейте, приятели! Днес ще играем Майнкрафт и ще бъде на креатив. Тук до мен е Димитър Димитров. Той ще ми помага. В този клип ще направим... Какво ще направим? Чакайте. Ще гърмим планини. Така. Да видим от колко пъти ще махнем тази планина. Или връх, по-точно. Не знам, не съм сигурен. И е време за бомбите. Леле, мале. Ще бъгни. Вау! Вот. Да, паго е. Добре. Какво значи? Какво значи? Значи това е втори път сега. И още малко стана. Трети път. И успяхме. Ето вижте. Трети опит. Да. Защо не ще? Това какво е? А сега ще направя подземна къща. Трябва малко светлина. Една ми е звъня. Или по-точно ще се опитам да махна реката, доколкото се може. Ами, иначе видеото ще бъде не по-дълго от 15 минути. Това е един мой приятел, както ви казах, приятел ми говори с един друг. Сега... Харе, бе? Къде извира? Какво извира? Ами, опитам се да махна водата. Няма как. Що? Как? Да я махнеш, аз едва да правя. Да, малки басейнчета. Аз мисля, че се сетих как. Та-да-да-дам. Опа. Не, знам как. Валю, дай. Дай. Не, да, точно е те. Виж, точно е те. И се разлива. Да. Ох. О!
Добре, че не си на Survivor, иначе щеш да си Сега мъртъв. да бъда пътник. Пътник за. Аха. Я виж колко кофе с вода. Мале. Сложих лава под вода, ама... Става. О! Съм да спял. Лапата. Не си. Гледай се как ще горят дървета. Гледаш ли? О, той съм го пробвал. Ама малко се приближи. Приближи се. Айде. Бало, тежко ти гърко на дърветата. Да видим дали се личи изобщо. Да, ще се личи много ясно. И другите хора, които идват, например, от ето тук. И вижте какво ли ще си представят, какво ли ще си кажат съобщо. Те ще са запали цялата гора, нали знаеш? Да. Знам също. Ама, ме предвид направо, ще лумни, ще гръмни направо. И направо изтъжни живота. Тя ще сложи TNT О, върху лавата. ам тя от TNT-то ще гръмни, нали? Ами, да. Да. Оп, оп, айде. Даже като са много кутиите хвърчат. Кутиите TNT. Остай го, ще видиш, че той с гората. Тук ще го оставя. След 2 минути гледай, направо ще кажа. Моля, само да не гръмне. Нали целта да гръмни? Ами да. И като се доближи лавата до него и бум. То почна. Качели да. Не, наистина, качели почна, побеля там нещо. Да опадна. Оле. Приближи го малко. Опа, натисна. И аз без стои да искам ти го натисна. О, Стана. колко TNT-та и... Гръмват. Сега. Гръмват вече. Айде. Бъгна, казах ти. Мале. Я гледай, човек. На лавата. Все едно паднал астероид или метеорит. Че ми прилича на... На метеорит все едно паднал е. Чакай. Прилича ми на... Чакай. На цветя. На цветя ми прилича малко. Как го е? Ами... Може да. Аз... Ако има още едно и така. Ама съвсем малко, да. Повече нападнал метеорит или астероид и се това запали. гъба ли? Мисля, че е гъба. Гъба за мен?
Гъба за миени. За първи път. Да, ти пак. Или за ядени. Аз гъби нямам. Аз гъби нямам. Ой, ся мама. Оли, оли, гледай коста. Направо ги смацка. Смацка ги. Направо ги смацка. Не знам, че ви казах, че няма да бъде по-дълго видеото от 10 минути, но просто видеото според мен изглежда много забавно и няма намерение да го спра сега. Тук на колко минути? Над 10 вече. Забавно е, ако гръмниш още малко. Усъщам, да. Направи си ли го? Да падне ти. Гледай аз какво ли го ще направя само. Тарара. Лиго, виж. Гледай сега. Аре. Мале. Вижте, какъв бък съм. Не успях да легна. Стреснал са посред нощ. Гледай. Аре бе. Този път няма да стана TNT. Как ще украстиш клипа? Забавление. И чудесия. Хе-хе. Гледай какво ще направя сега. Виж какво ще направя. Да. Ще пусна лава. Колко нависоко отидох. Не дарих ли вече максимума? 256 купичета. Леле! И гледаш ли сега, Митко? Опа. Трябва да смъкнеш. Да. Гледай. Какво стана? Нещо май не стана. Пада надолу, спокойно. Не виж, че пада, ще падне. Ой, сега ще падна. Гледай сега коста. Мале, оле. Гледай. Кой да гледал къдна? Мале. Кучето лая. Нещо куче направо. На изяди. И надявам се клипът да ви е харесал, приятели. Ако ви е харесал клипа, ударете по един лайк и се абонирайте за мен.